Ето е част на новата ми стая. Ето ги стените, само да кажа, това е много светло капучино, това е малко по-тъмно капучино, като и тук и ето тази стена е същата, тази е по-светло капучино. Хора, утре ще слагат лампата, по-скоро то е, как се казваш, не знам, не помня, но за сега лампата е такава. Имам и климатик, но лампата... по-напред във времето майка ми и баща ми каза, че ще имам и телевизор. Преминаваме към секцията, т.е. гардероба. Това секция е гардероб в едно. Също като на майка ми, но по-стеснена. Така, почваме с гардероба, в който ще си слагам дрехите за сезона. Ето го, като общо има 7 рафчета за такива неща. Като цветът е ето такъв лъскаво бяло с дърво. Преминаваме към ето тези стъклените, като майсторът забрави да сложи ето тук тези, защото той има едно стъкло. Сега ще ви покажа при на майка ми и баща ми секцията как е. Ето вижте тук как е. И да, той е забравил ето тези, като той каза, че по еконта ще ги прати на баща ми. И ще ги сложим. Преминаваме към едно друго нещо на секцията. Като да кажа, че имаме още едно такова, но него няма да го показвам по-точно. Имаме тук едно ето такова шкафче, което е с такова за раници и такива. Ще си го ползвам. На майка ми и на баща ми е по-разширена секцията, защото телевизорът им е огромен. Ето моето място за телевизор. Знам, че ви изглежда малко, но кой може да се побере един малък телевизор. Като нашите старите два в назад имаме. И сигурно преди да купим нов телевизор, ще ги сложим тук тези старите. Един от тях, за да гледам неща. Тук имаме ето такова място, в което ще сложа любимите книги. Останалите ще седят сигурно някъде тук на етажерката. И да, имаме ето това любимото ми шкафче от цялата секция. Ето много яко, като вътре ще слагам също някакви буклучки. Не гледайте мръсотията, както ви казах и допреди малко. Ето тук имаме голям шкаф, който трябва да се ползват за качалки. Извинете ме. И да. Имаме ето толкова голямо място за буклучки. И то само да затваря. Чао! И отидете в част 3, не забравяйте.